специално в настоящия момент за мен е удоволствие да ви представя Деница Петрова, която е художествен ръководител на ансамбъла на Националната гимназия за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски, град Варна. Ще я видите и тук на живо на сцената. Заповядайте, Деница. Добър вечер! За мен е изключително удоволствие и чест тази вечер да присъствам на тази сцена не като изпълнител, а като учител. Разгръщайки книгата на моите спомени, ще ви отведа много назад във времето, когато като първолак постъпих в танцов състав в Бетелина и от тогава ритъма на народния танц топти в моето сърце. По-късно в годините пътищата ни с господин Иванов се преплетоха и в Соло Сава Доброплодни. Той ми беше учител по специален предмет български народни танци. Аз съм изключително щастлива, че продължих неговото дело като учител и съм горда да ви представя учениците на Национална гимназия за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски, град Варна, с момински пролетен танц. Поздрав специално за господин Иван Иванов. Приятно време!